Абе, деца, готови ли сте? Защото ако не сте готови, аз не тръгвам без вас. Какво ще правя само? Ще се изложа. Всички сме различни в този шарен свят. Малки и големи, беден и богат. Често се сравняваме с другите край нас. Вместо да потърсим и открием своето. Да бъдам като другите, но нещо много важно ми убягва. Всеки ден да бъдем като другите, но нещо много важно ми убягва. Да бъдем себе си, не някой друг. Какво си мислите вие сега? Мен, работи ли ти майка, бе? Я да видим. Не ми се усмихвай, след малко ще заглъхнеш. Работи ли? Искам да чуя проба. Не. Добре. Имало едно време в Америка двама българи от село. Заедно с тяхните банди. Come on here, girls. What's your problem, man? I have no problem. Really? Yes. What's your problem? Let's do this battle with beatbox and dance. Ready? Yes, ready. Okay. Yes.
guys getting serious competition? Yes! All right. It's getting! Are you ready, team? Yes! 1, 2, 3, E! Еркулян! Ермано! Кю! Я! И! Хей, има ли кой да се включи тука или целият мерак ще отиде на буклука? Буклук, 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 има много по улиците там, има тук, има там. Да изчистим България от целия буклук, но да почнем от своя дом, своя от нашите уста. Хигиена? Какво ще кажеш ти, момиченце? Кажи, не се занимавай с това, просто го кажи. Не говорим за това, а за това, което еми понякога излиза от нашата уста. Злоба, завист, омраза, лъжа и много различни други лоши неща. Нека кажем всички заедно, не на агресията! Да побеждаваш с търпение и дума добра, да раздаваш усмивки и топлина, топлина. Я кажете ми как става това, че аз не го разбирам, бе. Да чуем. За своите чувства, проблеми, мечти. Опитай се с думи, пиши, говори. Помагай, прощавай, не ставай дребнав. Не може за всичко да си винаги прав. Айде бе, не може. Я да видим една ситуация. Сака едно и сака две. Готови ли са тия саки? Да. А да видим са. Отишла си сака при сака да се съсака за нещо разберат. То тук добре, обаче сака си ич не сака да се съсака разберат с добро. Защото сака е голяма драка! И това само за да ви кажем какво правят задливите хора, иначе тя си е супер тая нашата сака. Я да ви не са за калпаците и... Калпак под калпак над калпак, пак калпак е има... Под моя калпак, калпак под калпак над калпак, пак калпак. А има ли нещо под твоя калпак? Вярваме и се надяваме, че доброто в нас и във вас ще победи! Имало едно време в Америка, двама българи от село. Алекс и Пламен! Заедно с тяхните банди, White Team, Яна, Дари и Мира! And Black Team, Надежда, Мия! Благодаря ви, че не свиркахте и не хвърляхте с развалени яйца. So, this is the end! Благодаря! Това беше от нас.